Я да покажем на как се сърдите, Дани. Каки, вижте, имаме си червено конче на леглото. Имаме си тук и синьо оченце. И сърдито Дани вече. Да видите, че можем да плачем с много хубав глас. Нали така, Данюшка? Само толкова ли беше? Ой, кой се прозява? Мама и направи прическа пънки. Танюшка, кажи здравей на каките. Кака Диди, кака Йони, много искат да те гушнат и да те цункат. Ти ще си една много щастлива, най-малка сестричка в нашето голямо семейство. Ще отвориш ли очички да ги поздравиш, мамо? Да. Ой. Това беше първата ни майки Ханица. На здраве, Дани. На здраве. Да сърбята нослед.